В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Проповед, посветена на неделята на Светите отци от Шесте Вселенски събора. Ересите отричат истината за Бога. Още от зората на съществуването си, Църквата Христова в продължение на 3 века е подложена на невиждани гонения и преследвания от всякакви външни врагове. Държавната власт, езическите философи и цялото езическо общество. Те обаче спомагат за по-пълното обединяване и сплотяване на ранната християнска общност. Но колкото и тежки да са гоненията отвън, много по-опасни за църковното единство и за чистотата на Христовото учение се оказват вътрешните врагове – ересите. Ерес е гръцка дума, която означава отклонение от общоприетите правила и норми, отстъпление. В църквата има значение за учение, което отрича истините на вярата, вероотстъпване. Нейният еквивалент на латински е секта. Група хора, които се отделят от другите, отцепници. В църквата думата секта се употребява за малки протестантски общности на основата на неправилно, лъжливо учение за Господа, което е ерес. Различните ереси се появяват в самото начало на съществуването на църквата и срещу тях се борят още светите апостоли и техните приемници. Божият Син идва на земята, за да спаси хората от властта на сатаната и да даде спасение. Появилите се ереси имат юдейска или езическа основа. Към първите принципно се отнасят всички, които отричат божеството на Исус Христос и даже го принизяват до творение, както правят, например, така самонареклите се свидетели на Яхова. Езическите секти са различни. Едни акцентират върху човешкото знание, а не върху вярата. Други допускат под скрита форма дуализъм или многобожие. Някои имат силно увлечение върху нездравия мистицизъм, духовност не от Бога, т.е. от лукавия. Пример за това са петдесетните общности, чието последователи изпадат в състояние на транс и неконтролирани от разума състояния. Животът на Светата Църква винаги е съпътстван от трудности, лишения, конфликти, сътресения. Църквата като стълб и крепило на истината, както я нарича светия апостол Павел в посланието си до Тимотея, е призвана да преодолява това зло, отклонението от истината, и да приближава човека до Бога, неговия Творец. Църквата е духовното тяло, чиято глава е Христос. В предстоящата неделя Православната църква възпява и прославя защитниците на истината, светите отци от първите 6 Вселенски събора. Вселенските събори са такива събрания, свикани и проведени под невидимото ръководство на Светия Дух, на които главна цел е осъждането на различни, неправилни или еретически мнения и формулиране на православното учение чрез догматите. Догматите са неизменните истини за трите лица на Светата Троица, за църквата, за правилното почитане на Бога. Правата вяра и нравствения живот са тясно свързани и не могат да съществуват един без друг. Никой не може да се спаси без вяра и дела, без да изповядва божествените истини и да спазва божествените заповеди. Първият Вселенски събор е свикан срещу лъжеучението на Александрийския свещеник Арий, който отхвърля божествената природа на Божия Син, второто лице на Светата Троица,
и дръзва да твърди, че Синът Божий е само висше творение. Съборът декларира, че Син Божий е истинен Бог, роден преди всички векове и единосъщен с Бог Отец. Вторият Вселенски събор е предизвикан от Цариградския архиепископ Македоний, който отрича божеството на третото лице на Светата Троица и хули Светия Дух, като го назовава творение. Съборът утвърждава догмата за равенство и единосъщието на Светия Дух с Бог Отец и Бог Син. Третият Вселенски събор се провежда срещу ереста на Цариградския патриарх Несторий, който смята, че на всяка природа трябва да съответства лице и по гностически маниер разделя човека Иисус от Бога Христос. Съборът постановява да се изповядват две съединени естества, т.е. човешкото и божественото, в Богочовека Исус Христос. Четвъртият Вселенски събор заседава срещу ереста на монаха Евтихий, който в борбата си против несторианството изпада в крайност и твърди, че божествената природа на Христос поглъща човешката и на практика остава единствена. Това лъжеучение се нарича монофизитство. Съборът дава формулировка, че двете естества на Спасителя са съединени в едно лице, неслято, неизменно, неразделно, неразлъчно. Петият Вселенски събор анатемосва съчиненията на тримата александрийски епископи, които са идейната основа на есторианството. С тях е осъден и раннохристиянският богослов Ориген, който изповядва учение близко до прераждането и отрича вечността на адските страдания. Шестият Вселенски събор е свикан по повод лъжеучението на монотелитството, което признава две природи в Христос, но само една божествена воля. Съборът определя, че на двете естества съответстват две воли, но човешката не противоречи и не противоборства на божествената, а е покорна на нея. По този начин първите 6 Вселенски събора изясняват по блестящ начин същността на догматите, върху които се гради църквата и християнската цивилизация. След тях се състои и Седми Вселенски събор, който по блестящ начин защитава иконопочитанието в противовес на развилото се движение на иконоборчество, като дава един прекрасен текст на вероопределение за почитане на светите икони. Божественото откровение и Словото Божие в първите десетилетия е разпространявано изключително устно. Като следствие само малка част е записано в свещеното писание, а значително по-голяма се съдържа в свещеното предание. Но Светият Дух винаги е ръководил църквата Христова. На Първия Вселенски събор, след като стигнали до формулировката на първата част от нашия символ на вярата, всички възкликнали: „Такава е нашата вяра, която са ни оставили нашите отци и учители“. Записвайки текста, те започват с думите: „Угодно бе на Светия Дух и нам“. Повечето сектанти и еретици признават свещеното писание, Библията. Но ето можем да посочим много пасажи срещу техните дела. Свети апостол Павел казва в посланието си до галатяни: „Делата на плътта са известни. Те са прелюбодейство, блудство, нечистота, разпътство, идолослужение, магии, вражди, свади, ревнувания, гняв,
разпри, разногласия, съблазни, ереси, завист, убийство, пиянство, срамни гощавки и други такива. Отнапред ви казвам, както и попреди ви казах, че които вършат това, няма да наследят Царството Божие. Светият апостол се обръща към ученика си Тит с увещанието: страни от еретик, след като го посъветваш веднъж и дваж, знайки, че такъв човек се е извратил и греши, като сам осъжда себе си. Свети апостол Петър пише: имало е и лъжепророци между народа, както и между вас ще има лъжеучители, които ще вмъкнат пагубни ереси и като се отричат от Господа, който ги е изкупил, ще навлекат върху си скорошна гибел. И мнозина ще последват тяхното разпътство и поради тях пътят на истината ще бъде похулен. В Евангелието от свети апостол Марко четем думите на Христос, когато говори за последните времена. Мнозина ще дойдат в Мое име, говорейки, че съм аз, и ще прелъстят мнозина. Тук явно Господ показва, че мнозина ще говорят не за Него, т.е. истината за Него, а ще съставят някакъв друг лъжлив образ за Него. Лъже Христос. И в Евангелието от свети апостол Матей намираме ясно изобличение от самия Господ за беззаконниците в деня на страшния съд. Мнозина ще ми кажат в оня ден: Господи, Господи, не в Твое ли име пророкувахме, и не в Твое ли име бесове изгонвахме, и не в Твое ли име много чудеса правехме? И тогава ще им кажа открито: никога не съм ви познавал. Махнете се от мене, вие, които вършите беззакония. Вземайки протестантското издание на Библията, лесно се вижда, че думите ерес и еретик са заменени, като се използват по-завуалираните партизанства, раздори, разцепления. За да се прикрият, те дръзват да подменят Словото Божие, изопачавайки го, като подменят и буквата, и духа му. Ето, за това светите отци ни учат да държим царския път на богооткровената истина, която се пази неизменно в Светата православна църква. Името й не е случайно – право славеща Бога. Верен е Господ, който казва: ще съградя църквата си и портите адови няма да й надделеят. И също: идете научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух, и като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето, аз съм с вас през всички дни до свършека на света. Амин. По молитвеностите наши отци от вселенските събори, Господи Иисусе Христе, помилуй нас и ни запази в чистото учение на Твоето Евангелие. Амин.